Здравейте! Днес се гмуркаме дълбоко, наистина дълбоко. Ще разгледаме онези основни фигури, които според Карл Юнг обитават несъзнаваното ни и, честно казано, дирижират голяма част от живота ни. Помислете за това като за една карта на скрит вътрешен свят, който всеки от нас носи. И така, нека да започнем с един въпрос, който може би звучи просто, но всъщност е доста дълбок. Кой е човек, когато никой не гледа? Защо започваме от тук ли? Защото точно този въпрос отваря вратата към огромната пропаст между публичното ни лице и всичко останало, което се случва вътре. Добре, да тръгваме по тази карта. Първата ни спирка, съвсем логично, е най-външния слой. Това е персоната. С други думи, лицето, което показваме на света. И Юнг не избира тази дума случайно. Съвсем не. Персона, това е била маската, която актьорите в античния театър са носили, за да покажат каква роля играят. И ето тук е същината. Персоната не е нашето истинско аз. Тя е по-скоро една социална униформа, една роля, която играем, за да се впишем, да функционираме в обществото. Роля, изтъкана от очакванията на другите. И сега може би някой ще си каже, значи това е нещо лошо, някаква лъжа? Не точно. Тази маска всъщност има супер важна функция. Тя е нашият социален интерфейс, мостът към външния свят. Позволява ни да общуваме, без да излагаме на показ всяка своя уязвима частица. Опасността идва, когато забравим, че носим маска. Когато ролята погълне актьора и вече не знаем кой се крие под нея. Добре. Сваляме маската. И какво намираме отдолу? Тук става интересно. Поемаме дъх и се спускаме по-дълбоко, където срещаме първия обитател на вътрешния свят – сянката. Сянката – това е нещо като психологическото мазе на личността. Там натъпкваме всичко, което не харесваме в себе си. Всички онези инстинкти, слабости, срамни мисли, страхове, всичко, което не се вписва в блестящия образ, който се опитваме да поддържаме. Накратко, сянката е всичко онова, за което си казваме «Аз никога не бих направил това». И ето го ключовия момент в цялата философия на Юнг. Истинското израстване, според него, е абсолютно невъзможно, ако не се изправим лице в лице с тези скрити части. Просто не може да се постигне цялост, ако се преструваме, че половината от нас не съществува. Целта не е да унищожим сянката, а да намерим баланс. Тук виждаме ясно двата пътя, които можем да поемем. От една страна – потискането. Това е да буташ сянката по-надълбоко, да се правиш, че я няма. Иронията е, че колкото повече я потискаме, толкова повече власт и даваме. Тя започва да ни контролира от тъмното. Другия път е интеграцията. Това означава да отвориш вратата на мазето, да осветиш и да видиш какво има там, да признаеш тези части, да ги разбереш. Това е пътят към една по-автентична и, по-цялостна личност. Юнг има много точно име за този процес – чирашката работа. Защо чирашка? Защото това е първият основен занаат, който трябва да се научи по пътя на вътрешното развитие. Да, трудно е, да, неприятно е, но е абсолютно задължително. Без тази първа стъпка просто няма как да се продължи напред. Продължаваме спускането, след сянката навлизаме в още по-дълбоки води. Тук срещаме две много специални фигури – анима и анимус. Мислете за тях като за нашите вътрешни водачи, като за мост към най-фундаменталния слой на психиката – колективното несъзнавано. А това е нещо наистина мащабно. Това е общото психологическо наследство на цялото човечество. Какво точно са те? Ако го кажем съвсем просто, анима и анимус са вътрешните образи на противоположния пол. Анима е вътрешната жена в мъжа, а анимус е вътрешния мъж в жената. Всеки носи в себе си такъв контрасексуален образ, който оформя връзките и възприятията му. Да ги разграничим малко по-ясно. Анима, при мъжа, е свързана с принципа на Ерос. Това е всичко свързано с емоции, взаимоотношения, свързаност, интуиция. Анимус, при жената, пък е свързан с логос. Това е принципа на мисълта, разума, структурата, мнението. И тук нещата стават още по-сложни, защото тези фигури са като Янус с две лица. От една страна могат да бъдат нашите музи, нашите вътрешни водачи към творчество и себепознание, но
Ако не са осъзнати, те се превръщат в проблем. Отрицателната анима може да хвърли мъжа в капана на ирационални настояния и капризи, а отрицателният анимус може да обсеби жената с твърди, непоклатими мнения, които тя защитава с необяснима упоритост. Добре, освен сянката и двойката анимус, колективното несъзнавано е като огромен пантеон, пълен с безброй други, древни, универсални фигури. Хайде да хвърлим един поглед на някои от най-важните. Юнг дава една брилянтна метафора, за да обясни какво е архетип. Представете си пресъхнало речно корито. Коритото е архетипът. То е празната форма, структурата. Водата е нашият личен и културен опит, който запълва тази форма. Самият архетип не е наследена идея, а по-скоро наследена възможност за идея. Затова срещаме образите на героя, на мъдреца, на великата майка в митовете и приказките на всички народи от всички времена. Значи, вътрешният ни свят не е празен. Той е населен. Населен с тези универсални фигури, които са част от софтуера на човешката психика. Те влияят на мислите ни, на поведението ни, на начина, по който търсим и намираме смисъл в живота. Да вземем, например, архетипа на майката. Един от най-силните изобщо. Той е едновременно всичко добро, грижовно и подхранващо, но и своята пълна противоположност. Той е и стихийните дълбини, поглъщащата, ужасяваща майка, която виждаме в образи като индийската богиня Кали. Това е самият парадокс на природата. Тя дава живот, но и си го взима. Следва мъдрия старец. Това е онзи образ на знанието, на прозрението. Помислете за Гандалф, за Оби-Уан Кеноби. Това е фигурата, която се появява в моменти на тотална криза и безизходица, за да даде онзи съвет или онази мъдрост, до която съзнанието просто не може да стигне само. А сега трикстерът. Това е фигурата на хаоса, на дивото, на безотговорното. Той е първичният импулс, който чупи правилата и се присмива на всичко свято. Звучи лошо, нали? Но всъщност той е и носител на промяната. Трикстерът е този, който с ритник разбива старите, закостенели структури, за да може на тяхно място да израсне нещо ново. Без него има само застой. И така, след като се срещнахме с маската, с сянката, с вътрешния мъж и жена, с всички тези древни богове и демони в нас, възниква въпросът: каква е целта на всичко това? Ами, целта на цялото това пътешествие има едно име, и то е индивидуация. Индивидуация. Нека да разделим думата «ин» – т.е. неразделен. Това е процесът, чрез който човек се превръща в едно психологическо цяло. Това е пътуването към себе си, към обединение на съзнанието и несъзнаваното. Целта е да станеш това, което си от самото начало, но си забравил. Една уникална, неделима личност. И тук трябва да сме много ясни. Индивидуацията няма нищо общо с егоизма или с това да правиш каквото си искаш. Точно обратното. Не става въпрос да станеш себичен, а да изпълниш уникалния потенциал, който е заложен в теб. Да станеш автентичен, да живееш собствения си живот, а не просто да си копие на очакванията на другите. И може би най-важното, това не е някакъв абстрактен процес, който се случва по време на медитация в някоя пещера. Индивидуацията е постижение, което се случва в живота, чрез живота. Човек се реализира чрез своите дела, връзки, предизвикателства. Това е голямото постижение – да станеш цялостен, докато живееш. Така че, както виждаме, вътрешният свят, според Юнг, не е някакъв хаос от случайни импулси. Не, това е цяла вселена със своя собствена география, със свои собствени обитатели. Имаме картата, но пътешествието по нея е дълбоко лично. И така, въпросът, с който ще завършим днес е, ако тази карта е в ръцете ни, откъде би започнало едно такова изследване?